Добър здравейте и добре дошли. Аз съм Елто Древ, както виждате до мен е лъч за е Здравейте. събрали сме се заедно за епизод номер 4, лекции категория С. А, дългоочакваната тема. Колко още ни останаха до листовка? До листовката ни остават още две темички. Тема 5 и тема 6. Тема 5, тема 6, така че приближаваме се към листовките. Това, което масово хората искат. Аз не мога да разбера защо хората искат да учат листовки, а не искат да учат теми. Явно решава, че така е по-лесно и просто. Добре, аз между другото в лекциите за Б-категория съм го обяснявал. А, въпросите за Б-категория, често като масив, са 1700 различни въпроса. Не е по-лесно да седнеш да научиш 30 видеа, те са 27 теми различни. Нали, айде според наредбата са малко по-малко, там стигат до 18-та, ама просто защото там хващат в една тема няколко от по-малките. Но не е ли по-лесно да научиш 27 темички, които са ти, ако го обърнем в видео някакво 15-минутно видео, Определено, отколкото 1700 въпроса? Още повече, че е по-полезно, защото до утре на пътя трябва нали, да прилагаш правилата. Да, да прилагаш правилата, да. И в случая гай да говорим за це категория, нещо, което много малко фирми водят теория за це категория. Да. И, и там хората масово зубрят листовките, а, по това, което видях от трите теми до момента, и тази, която я прегледах отгоре-отгоре, сега преди да стартираме, така. В смисъл има доста полезни, доста важни неща, които хората е хубаво да ги знаят, а не просто да са ги назубрили. Определено, да. Особено пък следващата тема номер 5. Може да бъде гледане и от водачи за категория B, защото ще говорим за извънгабаритните товари, и вече специално нали, какви изключения има при товарните. Така че. Добре, супер. Преди да започнем с самата темичка, да напомням, какво ще намерите долу в описанието. Долу в описанието ще намерите линкове към каналът ни в Дискорд, където 24-7 можете да задавате въпроси свързани с безопасността на движението. А пък понеделник, сряда и петък знае, че, знаете, че сме наживо тук в uh, YouTube в канала. Говорим се за основно правила за движение по пътищата, лекциите категория Б или от време на време през седмица, два-три дена решаваме листовки и, и упражняваме, а не та първа да научим наученото. А, също така, в описанието може да намерите линкове към всичките, към всичките ни социални мрежи, както и към платформата Revolut, ако някой реши да ни подкрепя и там. А, аз предлагам да сменяме към сценката. да, най-добре да, да започваме. Да, е? да започваме по същество. Хората не им се гледат чак толкова много интро, ние нямаме какво, какво да разтягаме повече. Засно, да. Сменяме сценката, оставяме в ръцете на Лъчо и се виждаме на края на видеото с вас. Така, здравейте, ето е и тема номер 4, а именно договори за превоз на товари или по-конкретно ще си поговорим за товарителниците. С договор за автомобилен превоз на товари, превозвачът се задължава срещу заплащане да превози с превозно средство до определено местоназначение товар, който изпращачът му предава. Договорът между превозвача и изпращача за автомобилен превоз се установява именно с товарителница. Товарителницата трябва да знае, че се изготви в три екземпляра, които се подписват и подпечатват от изпращача и от превозвача. И нещо много важно, изгубването или нередовността на товарителницата не правят договора за превоз на действителен, т.е. неговата действителност не зависи от тези неща. Когато товара трябва да бъде натоварен на няколко превозни средства, ето както в случая виждате имаме 4 превозни средства, всяка от страните има право да изисква толкова товарителници, колкото е броят превозни средства. Другият вариант за повече товарителници това е когато товарите са от различен вид. Като тогава всяка от страните има право да изисква толкова товарителници, колкото е броят на видовете товари. Ето виждате в случая. Имаме товари, които са нали за хладилен камион, имаме насипни товари, палета и така нататък. И сега стигаме до самата товарителница. Да я разгледаме по-обстойно. Виждаме Съответно, когато е товарителница за обществен превоз в страната тя си има серия номер, който нали трябва да си отговаря. Имаме също така дата на сключване и град или село, т.е. населено място, където е включено. Имаме също данни за изпращача. Ето, ако е фирма, пишеме името, а отдолу попълваме адресът. Имаме също така информация за превозвача, отново името и адреса, за получателя, име и адрес. И имаме ето, натоварването, т.е. къде е мястото на товарния пункт. Пишеме адреса, пишем си и датата, съответно и мястото на разтоварване. Като забележете, тук пишем пробег, какъв е до там, пишем си адреса и отново слагаме дата. И сега ето вече за самите товари започваме. Виждате, че имаме ето тук 5 такива графи. Съответно, в тях си попълваме наименованието на товара. След това вида и особеностите на опаковката. След това, ако имаме някаква маркировка на товара, обикновено тази маркировка е с някаква номерация. Пишем си тук номера. Също така пишем си бройките на товара и теглото. Като забележете теглото, това трябва да бъде брутно тегло. В предните лекции можете да се върнете и да видите каква беше разликата между нетно и брутно тегло. Така, в следващата графа имаме информация относно маршрута, като тук имаме разстояние. Съответно, откъде до къде е извършен курсът. След това имаме Отдолу може да имаме превозната цена, която е. Като а много често, освен стандартната нали, превозна цена, трябва да имате предвид, че тук се включват и допълнителни разходи. Виждаме, щоме за превод в страната и двете цени трябва да бъдат в български левове. И така, стигаме до следващата графичка, в случай, че превозваме опасен товар. Говорили сме си, опасните товари имат си съответно класове и специален, който е UN номер, отговарящ за всяко едно вещество в случая. Ето записваме си класа, а тук си записваме UN номера на товара. Ако имаме придружители, които са с товара, ето тук вписваме имената на придружителите и съответно броят, нали, които са придружители. Ако са повече от един, описваме ги. Така и стигаме до автомобилът. Като за автомобила трябва да посочим неговата марка, модел, регистрационен номер. Важно е тук да си включим и пътният лист и неговият номер и да поставим дата. И сега виждате, че тук отново имаме графички а, натоварване и разтоварване, т.е. да упоменем датата. Сега някой ще си каже добре да, нали, отгоре вече ги писах тия натоварвания и разтоварвания, за какво отново? Ами ако се вгледаме в следващата графичка, ще видим, че тук имаме и от, ко... от какъв час и минути до какъв час и минути се извършва натоварването и разтоварването. Т.е. тук гледаме вече часови или минутен диапазон. Това трябва да го имате предвид. За това е на две места. Ето тук съответно трябва да имаме вече заверки, т.е. щача с подпис и печат и превозвача пак поставят подпис и печат. А след това ето имаме където и самия получател трябва да ни се много разпише. То имаме и Едни графи, които са инструкции на превозвача и отдолу имаме забележка. В тези графи могат да се сложат и раз, нали, да се допишат различни неща от споменатите до този момент. Какви могат да бъдат, ще ги видим ето тук на следващото слайдче. Като ето, освен изброените до тук неща, в товарителницата е възможно да се дописват данни относно забрана за претоварване, разноски, които поема изпращачът обявената стойност на товара, инструкции относно за страховката на товара, срокът за извършване на превоза или пък опис на документите, връчени на превозвача. Изпра... Изпращачът е този, който трябва да изплати обещетението при нанесени вреди на товара поради забележете неверни данни в товарителниците. Становяването на теглото на товара е задължение на изпращача. Трябва да си ги измери нещата, точи конкретното тегло. Задължението да не допуска масата на натовареното пътно превозно средство да надвишава допустимата максимална маса, отразена в свидетелството му за регистрация, е на товародателят или на лицето, което извършва товара. Натоварването и разтоварването на преводното средство може да се извършва от изпращачът, получателят или от спедиторът. Масово в листовките съм забелязвал, че се допуска грешка и пишат, че може да се извършва от водача. Не, не може. Водача има други функции, които ще ги видим след малко. Ето, при подреждането на товара задължително водача трябва да присъства. Защо? Защото подреждането на товара трябва да се извършва от прякото негово наблюдение, а това става с оглед товара да бъде опазен и да се осигури безопасността на движението. В случая, ето виждате, имаме лице, което с мотокарче карче голямо, товари по-малко. В ето този камион. И ето тук водачът седи и наблюдава товаренето. Така, това е изключително важно. Защо? Защото, забележете, качва го. Ето тук пред самата ОС. В миналите теми си говорихме, че съответно ако тежък товар нали, не бива да го поставяме зад нали, последната ОС, защото по този начин предницата ще олекне и вече ще имаме по-лошо управление. Така че изключително важно е подача да присъства, за да опази товара и най-вече за да може да бъде подреден така, че да осигури безопасност на движение. При приемането на товара Превозвачът е длъжен да провери на първо място точността на данните в товарителницата. Видимото състояние на товара, самата опаковка на товара. Когато товарът е бил с видими недостатъци на опаковката, които превозвачът не е отразил в товарителницата, се счита по дефолт, че самата опаковка е била в добро състояние при приемането на товара за превоз. Специалните приспособления по автомобила при превоз на товари, с особен, когато имаме някакви особени изисквания поради естеството или пък вида на товара, може да бъде също така в зависимост от размерите и теглото на товара, те са за сметка на изпращача. Ето в случая виждаме, имаме такава подвижна платформа, която ще се използва като допълнително средство. Нещо много важно. Не по-късно от предаването на екземпляра от товарителница на получателя, изпращачът какво има право. Има право да поиска от превозвача спиране на превоза. Има право да поиска от превозвача промяна на предвиденото място за доставяне. Ето, виждате, например, ако от тук пътува за, от Виена за към Нюрнберг, има опция, съответно, да нали, преди да е получен товара, да промени мястото, където трябва да отиде, така че имайте го предвид. След пристигането на товара на предвиденото в товарителницата място, водачът предава на получателя или забележете също така може да бъде на упълномощено от него лице. Това ще го изсрещнете често като въпрос в листовката. Дали може на получателя или имаме и други опции? Да, можем и на упълномощено от него лице. Като какво трябва да предаде? Разбира се товара, и трябва да предаде също така втория екземпляр от товарителницата. Като получателят е задължен да подпише товарителницата, след като си е приел стоката. Превозвачът отговаря за пълната или частична липса на товара от момента на натоварване и затваряне на вратите на автомобила. Превозвачът отговаря за пълната или частична липса на товар до момента на предоставяне на стоката на получателя. Ето, виждате, ако има такива неща, като на картинката, се носи отговорност. Така, товарът се счита за изгубен, ако не бъде доставен в срок от 30 дни след изтичане на оговореният срок. Така, и до момента бяха нещата, които се включват в така наречените листовки. От е, изпитния масив. И въобще от темите доста е изрязано информацията за така наречената международна товарителница, именно Чемерето. Затова съм решил все пак да го включа, за да имате някаква обща култура, пък и това ще ви е необходимо утре, когато започвате работа, защото все пак голяма шанса да работите и в международния превоз. И така, създавя... съставянето на товарителницата ЧМР, се извършва от изпращача, или от представителя му. Какъв може да бъде този представител? Може да бъде митнически агент, спедитор или други. Допуска се, също така предоговаряне, това да се прави и от превозвача. Този документ придружава стоката при международните сухопътни превози и е доказателство за тяхното доставяне. Товарителницата служи като доказателство за точно и срочно доставена пратка в крайната точка на приемане на товара. Тя се определя още и като тристранен договор, страни по който са изпращачът, превозвачът и получателят на стоката. С най-голяма отговорност на по силата на товарителницата ЧМР е превозвачът, който е отговорен за цялостната или частична или пък повреда на товара от момента на приемането му за превоз до момента на неговото доставяне, както е отговорен и за забавянето при неговата доставка. Сега, ето тук можете да видите самия образец, който е на международна товарителница. Той представлява комплект от 7 части с еднаква поредна номерация. Обикновено е а, така доста притеснително, като видите голям наброй листа, различен цвят. Започваме да се чудиме сега кой лист за какво беше, на кого се дава, какво се попълва. За това ще внесем и малко яснота. Ето предназначение на отделните екземпляри. Виждате, имаме си червен, син, зелен и няколко черни. Като част 1 оригиналът отпечатане в червен цвят, който се предава на изпращача след приключване на превозният договор. Част 2 тя е в син цвят, която се предава на получателя след съответната заверка от негова страна. Част 3 тя е отпечатана в зелен цвят, която остава в превозвача след приключване на превозният договор. И сега следват частите от 4 до 7. Те са отпечатани в черен свят, използват се за публично правни, статистически и други подобни цели. Също така се предават на митническите органи, когато се преминава граница, ако ни бъдат поискани. Така. И трябва да имате предвид, че попълването на ЧМР -е трябва да бъде на пишеща машина или на друго печатащо устройство. Нали, не можем да си попълваме на ръка, като не се допуска зачертаване или поправяне на данните в нея. Относно а, самите езици, трябва да имате предвид, че задължително трябва да присъства английски и, или френски. Сега за английския предполагам, всички сме наясно 21 век защо се използва, но много често съм чувал като въпроси: добре да защо. Откъде на къде пък се използва, защо е този френски? Идеята по принцип е, че а, превоза на товари е възникнал доста-доста отдавна. И първоначално товарите се превозвали с кораби, а по принцип френския език това е нали, език, който изключително се използва в корабоплаването. Просто от корабоплаването в последствие се е прехвърлил на сушата. Интересно е дори, че има и други нали, неща, свързани с и пътната организация, които пак са се прехвърлили от водата на сушата, като например лявото движение в Англия, едната идея да бъде ляво движение, защото когато са плували корабите по река Темса е имало нареждане от адмиралтейството, те да се изтеглят в ляво и да се разминават. И по този начин от водата правилото после се прехвърля и на сушата. Благодаря ви за вниманието, беше ми много приятно. Чакай, чакай, чакай. Мен ме стана да, интересно. Дай сега само да сменим сценката. две а... неща. Първо, Нещо, което аз съм го забелязал при моите курсисти, понеже аз пък не ви водя лекциите за превоз на опасни товари. А, там има задължения на изпращача, задължения на превозвача, задължения на водача и задължения на получателя. Изпращача е ясен, Получателя също е ясен. Така. Много често съм получавал въпрос, предполагам, че в C-категория хората, които а, те първа започват да се занимават. Каква е разликата между превозвач и водач? Така, относно, в принцип, водача това си е лицето, което управлява. Което само средството. единствено управлява превозното средство. Да. А превозвач... А вече превозвач, представете си с едно в фирмата, както например Speedy, да речем, извършва... Да, в смисъл така една корейска фирма се водят за превозвач. Точно така. Това е нещо, което е важно да го да. кажем, да го уточним, просто защото доста често на мен ми се е случвало да ми го задават като въпрос. А, и, и още нещо се сетих и тук покри последните слайдове, което ги обясняваше за, а, за чемерето, международната товарителница. Така. Там задължително, един от задължителните езици така. е английски или френски. Да. Стана ясно защо. Други езици трябва да фигурят два още два така, да. това са езиците на изпращащата и на, и на получаващата да. държава да в смисъл това е задължително сега тъй като споменахме и на опасен товар малко по-рано там пък ще получите един документ, който са така наречените писмени инструкции за действия при авария. Ага. При тях интересното, за разлика от товарителницата, ага. е, че те, освен на езика на неспращащата е и на получаващата държава, ага. трябва да бъдете изписани на абсолютно всички езици на държавите, през които преминава превоза и на майчения език на водача. Да може явно да е максимално Да сигурно. може да е максимално сигурно, да. Нали, това е идеята. Ако трябва да съм честен, листовка за це категория в автоиспита, аз нямам спомен да съм решавал. Да, затова го оставям за накрая, нали това цялото да, уточнение. А, не дейте да бъркате езиците, нали, които аз ви казах за писмените инструкции, да. с езиците на товарителницата, защото да, да не стане по да, да. той е отудрех, нали така каза и от да, така каза. Друго да, да, запомнете си го. Идеята е просто, просто да получавате максимално много информация от нас, която да бъде полезна и за едни, да бъде полезна и за други. Абсолютно. А, добре, ми, аз мисля с това да приключваме. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако е така, нещо, което пропуснахме да кажем в началото, палец нагоре. Абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили. Коментирайте, по този начин помагате на самото видео и на канала да се бори с алгоритмите на YouTube. Така че ние сме във ваши ръце, както се казва. Да. И по-скоро във вашите причища, какво правят по клавиатурата. А добре, следващото видео е тема номер 5, така, следващото ще видео, бъде. което ще бъде с тебе, тема така, номер 5, а, каза там, че има, ще има и за Б-категория нещо. Ами, да, извънгабаритни товари, които могат да бъдат полезни и в Б категория Б-категория. Добре, та очаквайте. А, това видео най-вероятно ще излезе да. в Събота. Хората нямат никаква идея, който да сме е, да, да, да Но да, най-вероятно това видео ще излезе в събота. И обмислям веднага след като излезе това видео в събота, в среда пък аз да ви пусна още една листовка категория Б, тъй като ще имам малко време да я снимам. А, така че очаквайте, да, имаше пауза две седмици без видео, ама не мога да огрея ясно всякъде. Така е, така а, да дат, че ти ни гонят. Добре, благодаря ви, че бяхте с нас. Лучо благодаря ти на теб, и я, че благодаря. А, помагаш на канала, съпортваш с лекциите за високите категории, пък и не само. Мерси, мерси. А, и виждаме се следващото видео. Виждане.